да вари по-хубаво. Като спел баира, дигаш опашката и завреш на газа. И той прибира опашката, че му е жега. И като прибира още по-жега, виж какво прави на горе по баира. На! Би го газа. Тук съм мислям добре. Да, видим. 100 000 години няма се оправи. Дами и господа, шмелцер. Не ми се хиляди да не го путка. Ей, отиди ти и се Като вари че горе. снимат Ален Я го не Делон. мога вариш, кажи и слезни долу и готово. Па Какви е качи се проблема? ти. Може да не се кача. Качи се ти! Ти чуи дедо вдириш горе. А? Ей, път, Поне качи се вземи ти се да зал и забавно. ги вържи. Да, але. Еба мангала. Сега че ти по-стан да тураш ламарина, къде си. Кой е? Аз няма се кача горе. Той е така завървал, че да мине може да наварям Днес, утре съм си пак почивка, други ден идвам пак. Овчар. Дойде си при Вена, цепиш дърва. Къде? При Вена. Други ден си завинаги почивка. Ладно. Forever. При Тартаку.